Здравейте, приятели! Отново сме заедно. Вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовите на Украйна през изминалия 9 юли? Ще ви разкажа след като си задам традиционния въпрос към българското правителство, а въпросът ми е един и същ вече няколко месеца. Защо българското правителство продължава да подкрепя неонацисткия режим в Украйна? Отговор за себе си имам. Дано и вие да намерите вашия отговор, защото отговорите на правителството са кухи. И така, какво се случи по фронтовите на Украйна през 9 юли? Министерството на отбраната на Руската федерация на брифинг съобщи, че в района на Березнеговатая са били ударени позиции на 99-ти механизиран батальон от 61-а пехотна егерска бригада на въоръжени сили на Украйна. В района на Зеленодолск високоточно оръжие на руските въздушно-космически сили порази пункта за дислокация на националния батальон Торнадо. Поради тежки загуби и дезертьорство, подразделенията на 127-ма бригада за териториална отбрана в Харков се подсилват от затворници, изтърпели присъдите си в местни изправителни институции. Въздушно-космическите сили на Русия нанесоха удари по позицията на артилерийския дивизион от 72-ра механизирана бригада на въоръжени сили на Украина в района на Соледар, а в района на Часов Яр унищожиха хангар с американски 155-мм гаубици М777. Унищожени са 5 склада с боеприпаси в Днепропетровска и Николаевска области в Донецката народна република, както и склад за гориво за военна техника в Кировградска област. Самолети Су-35 и МиГ-31БМ на руските въздушно-космически сили свалиха 2 Су-25 на украинските военно-въздушни сили в Николаевска област. Какво се случва в Донецката народна република? От началото на деня украинските въоръжени формирования са изстреляли над 170 снаряда. Обстрелвани са райони на 8 населени места, ранени са 2 цивилни, пострадали са 18 жилищни сгради, 2 обекта на гражданската инфраструктура и лек автомобил. Група украински нацисти, които се опитаха да пробият позициите на съюзническите сили, бяха унищожени в Угледарско направление. Съюзническите части освободиха село Григоровка, близо до Северск, където въоръжените сили на Украина оборудваха своя укрепен район. Народната милиция на Луганската народна република потвърди, че село Клинавое край Бахмут е под пълен контрол на съюзническите части. В момента боевете се водят на 5 км от Бахмут в района на Весела долина. Въоръжените сили на Украина укрепват позициите си на линията Покровское, Соледар, Яковлевка и Белогоровка. В Луганската народна република в началото на деня украинските въоръжени формирования откриха огън по населените места Ирмено и Алчевск и в двата случая са използвани ракетните системи «Хаймарс». При атаката на Ирмено е ранен местен жител, повредени са 21 къщи и електропроводи. От интересното през изминалия ден президента на САЩ Джо Байден подписа указ за отпускане на военна помощ на Украина в размер на 400 милиона долара. В рамките на тази помощ Киев ще получи освен всичко друго и нова партида американски ракетно-зенитни оръжия «Хаймарс». Първата група войници от въоръжени сили на Украина пристигна в Великобритания за обучение. Програмата предвижда обучение на 10 000 военнослужащи, обхваща умения за боравене с оръжие, оказване на първа помощ на бойното поле и тактика на патрулиране. Това са новините от изминалия ден от фронтовете на Украина. Пожелавам ви спокойна вечер, пожелавам ви един спокоен бъдещ ден, пожелавам ви 10 юли, който да бъде незабравим за вас, пожелавам на българския народ мирно небе и мирна земя.